Здравейте, хора! Това видео, което ще видите сега, беше изключително трудно заснето. Моля да ме извините за моята емоционалност. Здравейте! За първи път от 2 години в петък нямах подкаст. Бейбе столът е празен, а Бейбе студиото пусто. Рядко коментирам личните ми отношения, но днес ще го направя за вас и с вас. Работата ми е нещото, което ме измъква от най-тъмните дебри на душата ми. Работата ми е там винаги за мен. Живея изключително динамичен живот и рядко имам време за себе си. Не се оплаквам. Желая да е така. Искрено бленувам за всичко, което ми се случва в момента. Имам страхотен екип и всекидневно се запознавам с много различни и шарени хора. Светът е шарен. Това е логото на подкаста ми. Идеята на Розовия свят не е да проведа интервю. Идеята е това видео да бъде своеобразен прозорец към душата на госта ми. Подкаста, който не излезе вчера, а именно този с Евгений, се личи, че има нещо повече от приятелство и от добра комуникация. Може би защото му бях направила яйца със съмнителен вкус точно преди да слезам в студиото. Пуснах се в тези взаимоотношения без да му мисля. Няма перфектни хора. Нито той, нито аз сме такива. Защо изведнъж разкривам завесата над личния ми живот? Защото съм сигурна, че много момичета, които слушат това, ще се припознаят. Смятам, че когато човек има аудитория, трябва да показва и не чак толкова розовата страна на нещата. Ще започна с това, че сме си помагали. Аз на него, той на мен. И за това се озадачих от начина, по който се развиха нещата. Подкастът, който трябваше да излезе вчера, беше заснет на 17 октомври. Аз му пратих подкаста за преглед малко преди Нова година. Така процедирам с всичките ми гости, за да могат да са сигурни, че изглеждат добре и че са казали всичко, което имат нужда да кажат. Той знаеше, че видеото трябва да излезе първата седмица на Нова година. Последната ни комуникация беше на 29 декември миналата година. Той скри от мен къде ще прекара Нова година. Аз реших да сложа край на нашите отношения. Той дори не прочете съобщението. На 1 януари вечерта получих съобщение, че подкастът няма как да излезе тази седмица. Под претекст, че не го е прегледал. Аз му споделих, че искам подкаста да излезе възможно най-скоро, за да не ми се налага да комуникирам повече с него. Във втората седмица на Нова година получих честитка за имения ми ден. Очаквах да получа одобрение за подкаста. Такова одобрение аз не получих. Получих отказ подкаста въобще да бъде пускан. Аз тогава попитах защо. Отговорът му беше, че обстоятелствата вече са променени и нарушавам неговия наратив. Каквото и да означава това. Може би той се притесняваше в крайна сметка, че ще си проличи, че е имало нещо между нас. Преспах една вечер и сутринта реших, че това е моят труд. Това е моята работа. И уважавам времето на мен и на екипа ми. И взех решение този подкаст да бъде публикуван. Естествено, че уведомих Евгений писменно за моето решение, след като вече 2 пъти се опитах да се чуя с него по телефон. Отговор от него аз не получих. Няколко часа по-късно получих писмено уведомление от адвокатите му, че ако подкастът бъде публикуван, най-вероятно ще се видим в съда. Човек, с когото съм делила много неща, реши да посегне на най-милото ми, на бебето ми, на моят труд, на единственото нещо, което никога не ме предава. И точно заради това споделям тази история с вас. Момичета и момчета, не допускайте да бъдете използвани. Не допускайте да имате пчелички около вас. Не забравяйте, че любовта е когато човек ти дава целия свят. И ти си целия свят за човека. А не когато съвпада с наратива му. Обичам ви и знам, че любовта е някъде там. Аз съм Ивка Бейбе и съм тук за вас.